Здравейте! В това видео ще се запознаем как да изберем модел за навигация за GFX 750. Пускане. Избора за модел за навигация става от предпоследното иконка. Имаме окрайчване, окрайчване с няколко линии, пивот, спирала, права АБ, А плюс или криви. Ако изберем права АБ, фиксираме точка А, изминаваме най-малко 10 метра, фиксираме точка Б и даваме зелена чавка, за да затворим линията.